Здравейте, уважаеми зрители! Продължаваме по горещите следи на изминалите дни. Горещи следи от жестоки пожари, горещи следи от взрив в складове за фойерверки в Елин Пелин, а днес и в един от цеховете в Свищов. Дадохме и жертви. Видяхме много хора наоколо, наричащи се експерти. От тях чухме много неекспертни мнения. Зададох въпроса на изкуствения интелект, какви качества трябва да притежава един експерт сигурност, за да може да си упражнява професията. Чуйте какво ми отговори изкуственият интелект. Първо, техническа компетентност. Второ, аналитични умения. Трето, комуникационни умения. Четвърто, проблемно ориентиран подход. Пето, адаптивност и непрекъснато учене. И шесто, етика и интегритет. Става дума за доверие, за етика и интегритет, защото се работи с чувствителна материя. Към всяко едно от тези определения можем да го разшифроваме, за да подчертаем какво очакваме от експертите сигурност. Поканих за разговор в студиото експерт сигурност доктор Асен Пейчев, преподавател в ЮЗО в Благоевград, национална сигурност, човек, работещ с тази тематика, учещ студенти. Чухме се с него в петък, защото имаше едно възражение или едно различно мнение от това, което видяхме в първите часове след взривовете. Здравейте, господин Пейчев. Съгласен ли сте с тези определения за качествата, които трябва да притежава един експерт сигурност? Абсолютно. Всъщност, ще проверим и вашите качества в тази посока. Добре, готов съм. Аз искам само да добавя към тях, има и още едно нещо. Аз това съм го коментирал във вашата телевизия. Според мен, за да се титулува експерт, някой трябва да бъде, да има поне докторска степен по национална сигурност, за да каже, че е експерт по сигурност. Нали, това е също много важно. И всичко останало, което казва изкуственият интелект и вие. И опит трябва да има. Да, също практически... Добре, айде, нека почнем от Елин Пелин. Вашия прочит на инцидента. Моя прочит е следния. Този случай има много дълга предистория. Всъщност първия взрив, който стана, беше 2011 година в складовете на господин Емилиан Гебрев. Но преди да стане този взрив, има друга, още по-предишна предистория. 2007-2008 година в България се появиха представители на руския военно-технически комитет, който отговаря за международното сътрудничество в областта на разработката и лицензите за оръжия. Започнаха да правят контакти в България с всички оръжейни търговци. По това време търсеха много добра адвокатска фирма, искаха да съдят България и съответно всяка една от оръжейните фирми, която правеше производство на съветско оръжие. Около две години се задържаха, мога да цитирам имена, ако искате, така известни имена в този бизнес. Така или иначе не стигнаха до никакви договорки, но видях тогава, че имаха така покровителството на хора от службите, което малко ме шокира. Така или иначе се появи първия взрив 2011 година в складовете на господин Гебрев. Неофициално се знаеше, че тези снаряди са за Грузия. Тогава Русия и Грузия бяха в конфликт. И оттам нататъка започнаха поредица от взривове. Главният ОМ беше такъв, да, най-тежкия. Емблематичен, най-тежки, 13 души загинали. В интерес на истината, мисля, че можем да направим поне по част от жертвите,
на професор Митков загина сина му и тук също... Професор Митков е собственика на... Да. Завод ли е, база ли е в Горни Лом, но точно те се занимаваха с деутилизация на снаряди от Гърция. Да, точно така. Какво ми правеше впечатление, както и до взрива в Елин Пелин? Много, много интересно нещо. Значи излизат, а между другото да не забравяме взрива в Челопечене, който беше още по-преди от този 2011 година. Какво ми прави впечатление? Появяват се общо взето едни и същи хора, които идват и започват да говорят едно и също. Човешка грешка, дефектна стока и така нататък. Аз обаче съм, имам друго мнение, ако ми разрешите да го кажа. Нали, според мен при тези случаи не трябва да излизат да говорят политиците или висши държавни чиновници, а трябва да говорят хората от специалните служби. Аз много бих искал да чуем мнението, примерно, на ДАНС, на Държавна агенция разузнаване, на ГДБОП, за тия всичките случаи. Да излезат анализатори от тях и да кажат, има ли връзка с някоя чужда служба, която има въздействие върху складовете или не. Ето вчера и днес излезе информация, че предната част се охраняват, задната не е била охранявана. Да, от към полето не е имало нито линейки, нито джипове, нито пожарни. Това отворено пространство. Да, там твърди, че първо се е чул взрив и след това се е запалил склада и са почнали да експлоадират фойерверките. При вторите взривове при складовете на господин Гебрев, когато се направи химически анализ на взривните вещества, намериха от руско взривно вещество остатъци. Вчера и днес слушам така видни ръководители на прокуратурата, на МВР и така нататък, че в момента, в който се потуши пожара, ще влезат, нали, почне да тлее пожара, ще влезат пожарникари и ще залеят всичко. А как ще вземат експертите проби, искам да попитам, след като всичко е залято и унищожено ли? Въобще има прекалено много въпросителни. Кажете и за тези коли, за котките. Пустинните котки, които бяха изпратени от директора на военна полиция, с минал срок на бронировката, тя е видимата част, това с стъклата, и невидимата, долната част. Говорих с израелската фирма. Те ми потвърдиха, че срока на гаранцията е минал и колите не са годни за употреба в такива условия. И ми казаха още нещо. Тези коли имат специална пожарогасителна система за гумите, която също не работи и трябва да се подновява гаранцията и да се обновява. Както пожарогасителите. Да. Аз имам следния въпрос. Да. Господин Сотиров, директора на военна полиция, уведомил ли е началника на отбраната и господин Валентин Радев, които бяха с него, че колите не са годни да влизат в такива взривоопасни райони? И ако ги уведомил, окей, но ако не, министъра на отбраната знае ли за това нещо? Защото в крайна сметка той е принципал и той носи отговорност, ако стане нещо. Сега аз разбирам от израелската фирма... А бяха качили началника на отбраната? Да, което е шокиращо. Аз мисля, че началника на отбраната не е знал за този проблем на котките. И има още нещо. Две от тези котки в момента по заповед на премиера Бойко Борисов бяха предадени на СОБТ. Слушах... Какво е СОБТ? Специализиран отряд за борба с тероризма към главна дирекция жандармерия. Слушах сутринта отговорника по взривовете, който каза, нали, нашите котки имат пожарна система и така нататък, а няма проблем да влизат в горящ район. Не, нямат. Тя е неработеща. Те имат, но тя не работи. Това е истината. И кой ще отговаря, ако беше станал инцидент? Особено в случая с качването на началника на отбраната. Това не знам как да се нарече. Има заповед, някой издал заповед тези котки да влезат там. И да питаме министъра на отбраната, той знае ли за това нещо? И въобще аз питам дори самия директор на военна полиция, дали знае, че тия пустинни котки се сертифицират и за проблема.
Защото за него се говори, че освен да има интимни отношения с подчинените си младши сержантки, общо взето нищо друго не прави да ходи по почивните бази и да се награждават от време на време. Аз си извинявам, че съм така прям, но това е положението. Добре, каква трябва да е организацията на една защитна или спасителна операция, когато това се случи? Там се явяват главен комисар, главен секретар на Вътрешното министерство, министъра на... Да. Депутати МВР. И така нататък. Кой води? Значи... Кой е началника, върховния? Кой прави България... оперативния план? Да. Кой разпределя ресурсите? Значи, в господар на разследването е прокуратурата. Тоест, прокурорите, които... Вижте нещо много интересно, друг въпрос. Прокурорите доста по-късно идват. Да, но интересно защо? Те трябва да бъдат едни от първи, защото те са хората, които разпореждат на следователите и на дознателите и на експертите какво трябва да извършат. Това е едно. Второ, това е склад за пиротехника. Тоест, не е за бойни, не е склад за боеприпаси. Какво прави там военна полиция? Друг въпрос. Това е работа на... Има ДАТО, Държавна агенция технически операции. Те имат експерти по взривовете, оказва на СОБ-ите. Оказва се, че България е разполагала с наредба за стопанисването, за устройството, за дислоцирането на такива обекти с специално предназначение, заводи или складове до 2011 година. 2011 година наредбата е отменена. И това дава възможност на всеки бизнес, а то е добре печелещ бизнес, да наруши и градоустройствени решения, и строителни планове, и контрол, който трябва да се осъществява периодично. Тоест няма система за това нещо. Не, система има. И тя е в Министерство на вътрешните работи и в служба КОС. Но и дирекция пожарни аварийна безопасност. Какво стана в Министерство на вътрешните работи? Има постоянно гласове да извадим пожарната, да не я вадим. Истината е, че пожарната трябва да бъде, да се разшири, да има много по-големи правомощия, да има право на превенция, защото ако имаше превенция по тези складове, т.е. по-строг контрол, аз мисля, че поне 50% от взривовете щяха да бъдат избегнати. Сега знаете, обажда се министъра на шефа на КОС и му казва, дай им лиценз на тези и той, човека, какво да прави, иска, не иска, дава. Какво искам да кажа? Големия бич, всъщност, не е тема, но корупцията. Тоест, това е най-страшното, което става в момента в България. То е насякъде повсеместно. Да, корупцията, заради която казва, че е виновна съдебната система. Съдебната система, ето и Конституционния съд я пази, да няма промяна в нея. Така че пайжените около случая на така наречения нотариус, Алексей Петров и редица случаи Пепи Еврото и така нататък, ще си останат заметени под килимчето. Но ето 4 взрива с такива вещества и с боеприпаси. Ще отмине, ще затихне. Жертвите, само близките им ще си спомнят за тях и ще очакваме при следващо нещастие или авария да бъде по-подредена държавата, да бъде по-регламентирано участието на различните служби. Споменахте няколко пъти военна полиция, ние понеже предаването ни е хитове от мрежата. Вие ползвате ли информация от интернет? Да, ползвам. Аз във връзка с нашия разговор написах името и вижте какво ми излезе. В сайта параграф 22. Да. Ваше интервю Шуро Баженащина във военна полиция. Да, точно така е. Добре, това е по-голямо, отколкото един взрив в един склад за... Ами, знаете ли, това е... Аз
Взех да го приемам твърде лично този случай и даже не очаквах, че ще ме питате, но ако искате, мога набързо да ви разкажа. Това момиче, което беше назначено, заради което, нали, така се разви случая, беше моя студентка, помоли ме да започне работа във военна полиция. Тогава бяхме много близки отношения с бригаден генерал Ивайло Сотиров. Дори аз съм бил един от хората в групата, която ходотайстваше да стане генерал и директор на полицията. Голяма грешка, признавам. Заведах я, назначия. Какви качества трябва да притежава един млад човек, за да го назначат във военна полиция? Ами трябва да има изключително добри физически качества, да има... Вие сте завършили в Пазарджик полицейското отдавна. Това беше много отдавна, по принцип, доктор по училище. Да. След това Академията на МВР. Да, но... И след това сте доктор... От факултет сигурност на Академията на МВР. От Академията на МВР. Каква ви беше дисертацията? Национална сигурност, тероризма. Всъщност съдържание и тенденции. Темата каква е? Това е професионалното направление. Борба с тероризма. Борба с тероризма. Да. Аз за качествата, нали, говорим за служителите. Дали в МВР, дали във военна полиция, те са едни и същи. Минаваш на медицинско, минаваш на физически изпит, минаваш на психоизпит. Сега за военна полиция... Какво образование си изисква? Висше? Да, не, за сержантите може и средно. Но в случая аз последствия разбрах, че, нали, това момиче има здравословни проблеми. И тогава бригадният генерал пое ангажимент да й уреди физически изпит, психото, медицинското и така нататък. Какво да ви кажа? Това, което ми се случи, беше шокиращо. На 23 февруари 24-та година на излизане от Министерство на отбраната бях арестуван, обиски в къщи, колите ми и така нататък. По жалба на това момиче, че когато съм минал долу покрай бариерата, за да влезна при министъра тогава, съм я бил заплашил с убийство. Аз не съм я и видял дори, че е на работа. Много е странно. Изпраща ти служебна кола, карат я в СДВР да пише и така нататък. 23-та година, 16 декември... Какво е нейният мотив да го прави? Вие сте помогнали да я назначат? Ще ви кажа, според мен в процеса така на... Като започнах да наблюдавам и да получавам информация за военна полиция, за нея излезе информация, че тя има връзка с... един цигански барон от Перник, който се занимава с трафик на наркотици. Няма да го цитирам кой е, но аз това го казах на бригадния генерал Ивайло Сотиров, който обаче само 5 дни след назначаването и как точно е станало, но той започва да има интимни отношения с това момиче, което е шокиращо за мен. Аз, моята дъщеря е 32 години, аз не мога да си помисля, нали, с дете, то за мен е, това е дете, нали, аз такова нещо, той... почнал да я води насам натам, виждали са ги заедно по почивни станции и така нататък. И аз не мога да си обясна, човек, на който съм помогнал и на нея, и на него, такава омраза и... Много актуален случай, защото една подобна персона беше подигнато обвинение през седмицата от Трето районно, ако се не лъжа, която беше помогнала на другирания, който уби две момичета на Хемос с джипа си. Тя му беше осигурила стълба, за да се прибере в къщи. Да, Семерджиев. Да, Семерджиев, да. Значи, там е много особен случай. Там се появи един... Пак една красива девойка. Военен прокурор, военно-окръжен прокурор. Между другото, военно-окръжният прокурор на София и директора на военна полиция са изключително близки приятели. Всичките ми жалби срещу това момиче и за опита за убийство на баща и на нея срещу мен, тъй насочих оръжие в Радомир на 16 декември 23-та година. И това всичко се потули и се приключи. Там няма шанс, когато дава жалба срещу военен полицай или военен прокурор или военен следовател, да не те изкарат теб виновен. Приключват случая и те изкарват виновен, едва ли не, че ги набеждаваш и наклеветяваш. Няма шанс външен човек там да пробие да получи справедливост. Казвам ви го. И какво решение доби този случай с вашето обвинение? Ами всичките ми жалби военно-окръжния прокурор и военно-апелативна прокуратура ги прекрати.
отделиха част от материалите и ги дадаха на Софийска районна прокуратура, че съм я набедил едва ли не, че и се опитаха да ми изкарат, че аз не съм бил на мястото. Големия проблем обаче за тях е, ние поискахме с адвоката ми да извадат трафичните данни за телефоните, а всъщност прокурора услужливо 6 месеца не поиска да ги вземе от Viva.com и срока им е 6 месеца и се загуби това като доказателство. Кои са свидетели, които доказват тя къде е била по това време? Майка, баща, брат и приятел. И братовчетка. Нещо недопустимо в правото да се използват роднини от първа линия за свидетели. Едновед случая приключи ли? Не е приключил. Аз обжалвам ареста ми, обжалвам там и други техни решения. Чакам решение на Военно-окръжния съд, тъй като техните... Ареста беше с какво обвинение? Значи с обвинение за опит за убийство срещу тази младши сержантка Анастасия Стойнева от Радомир, която е. Че съм я бил, когато съм минал покрай бариерата, съм я заплашил с убийство, не и семейството й. Беше много унизително, да ви кажа. Не знам какво да кажа. Колко време бяхте задържан? 24 часа, но то е достатъчно за човек като мене, който е бил от другата страна. Това е страшно обидно. Разбира се, ще съда държавата, ще съда тях, но какво от това? Добре, говорите за някакво блато, някакво затлачване за отношения и колегиални отношения между военна полиция и МВР. Не МВР точно, и военна прокуратура. И военна прокуратура. Между другото и служителите на МВР, които ме задържаха и след това, и другото, делото, знаете ли сега за опита ми за убийство на мен, къде е прехвърлено? По местоживеенето на това момиче в РПУ-то в Радомир, където всички са и близки, роднини и приятели. Не мога да разбера какво става. Няма никакво движение. Изеха ми 6-7 телефона за експертиза. От февруари до сега никой нищо не казва. Видях следа в мрежата. Попитах ви, тя се оказа доста по-сложна. Дано се стигне до истината. Още нещо видях името ви. Да. В ПИК. Готви се заговор срещу властта. Мусад и ГРУ планират пълзящ преврат. Да. С кого планирате преврата? Не, това беше много отдавна. Значи, тъй като... мрежата следи се... Да, живял съм 6 или 7 години в Тел-Авив. Имах някакви отношения, бях консултант към една от израелските служби и за това ме свързаха едва ли не, че аз съм връзката на тези хора, с които се срещнахме. Това беше в ресторант Ниагара, че аз съм бил връзката с израелските тайни служби. Значи пълни глупости. Няма такова нещо. Първо, ние не бихме допуснали, ако въобще сме мислили да правиме подобно нещо, да допуснем да изтече в пресата. Повярвайте. И още една следа в мрежата. Награден сте от Министерство на пропагандата и информацията на екологично Дунавско княжество Онгала. Това беше архитект Миломир Богданов, мой приятел Лека му пръст, той почина. Изключително... Какво представлява това екологично Дунавско княжество? Ами това е че да има и Министерство на пропагандата и информацията. Това е Боянския клуб за сигурност, където беше професор Божидар Димитров. То там има няколко организации. Съществува ли още? Не зная. Откакто почина архитект Богданов, не зная, да ви кажа честно. Не виждам значката на ревера ви. Каква е? Това е на Съюза на офицерите СИОР. Аз съм заместник-председател на този съюз. България 2014-2016 година беше президентстваше тази организация. Това е на Съюза на резервистите на държавите от НАТО. Наброява около 2 милиона членове. Много интересна организация. Има бизнесмени, офицери, банкери, всякакви. Ползвам присъствието ви в студиото. Говорихме в първата част за ценности. В България се говори за евроатлантически ценности. Все повече обаче страната ни от държава се превръща в територия.
Каква е националната сигурност? Какъв е суверенитета? Значи от преди 6-7 години започнах да говоря, че България няма държавност, че има, че се превръщаме в територия. Някои казват виновна е Русия, други казват виновна Америка, аз казвам към тях можем да прибавим и Турция. Ние сме на такова място, където сме много интересни геополитически. Тук е сблъсъка на източни, западни и други интереси. Проблема за мен е следния. Политиците. Ние нямаме патриоти. Нямаме лидери, които да застанат начело на територията и да изправят на крака държавата. Това е истината. Аз не искам да бъда вулгарен, защото определението ми за политиците от последните 5-6 години ще бъде брутално. Съжалявам, че трябва да го кажа. Казахте и Турция като заплаха. Да, Турция има изключителни интереси в България. Ние не трябва да забравяме числеността на мюсулманското население, хората, които изповядват ислям. Помаци, турци и така нататък. Турците не са спрели да имат интерес към тях. Аз мога да цитирам мои скорошни проучвания. Когато правех тези изследвания за ДПС в Бурса, Измир и Истанбул и когато ми направиха забраната, няколко пъти каква с... Каква забрана? Имам забрана 5 години да влизам в Турция във връзка с книгата, която пиша. Тъй като се срещах с основателите още от 70-те години на първите турски организации, които са се съпротивлявали срещу преименуване на имената. Първата организация е Узункъш по името на Мехмет Узункъш, който е основателя. Там видно се вижда от документите присъствието на турските служби. Това е до 80-те години. След 80-те години в се появяват странно КГБ, съветските служби, до 90-те някъде. Така че и след 90-те вече започва да се вижда отново намесата на турските служби. Аз само ще кажа няколко случая, които вие по-скоро би трябвало да ги познавате по-добре от мене. Лютви Местан случая. Избяга в турското посолство. Следващия, който отстраниха Карадая. Сега господин Пеевски. Моята информация и за тримата е, че те системно... Пеевски не е устроен. Още не е, да. По темата ДПС. Да. Доган срещу Пеевски. Ами... ДПС ще оцелее ли? Да, ще оцелее според мен. На този етап никой няма шанс срещу господин Доган. Това е мой анализ. Да, ще му бъде трудно с Певски, но мисля, че постепенно ще отстрани него и хората му. И ДПС ще влезе в някакъв нормален ритъм. А не това, което се превърна последните 10 години. Бавя свикването на колективни орган, който да вземе решение, както иска Доган. Нещо не излиза сметката с гласовете, сигурно. Най-вероятно. И другото е, че аз, например, забелязвам нещо много интересно. Господин Пески е изключително изнервен и прави грешни ходове, според мен. Може би доктор Ахмед Доган чака да направи още грешни ходове и тогава да направи своите стъпки. Нека отворим и телефона да видим дали разговор ни е предизвикал интерес от зрители да попитат по въпроси на сигурността, а и по другите, по темата ДПС и състоянието на българския парламент по време на третия мандат. Доктор Асен Пейчев е в студиото. Говорим си за сигурността, от сигурността на едни складове за фойерверки. Минахме към националната сигурност на държавата ни. Ердоган се закани на Израел, че може да влезе преди 2 дни. А вие го определяте и като човек или като страна с интереси. Изключителни интереси. Територия. Значи,
Аз съм запознат така. Имаме зрител, нека го чуем с въпроса. Заповядайте, в ефир сте. Ало, добър ден. Добър ден. Чест и почитание на уважаемите господа, които виждам от среща. Сега, аз искам да задам един въпрос, малко в страни от темата, която се обсъжда в момента. Въпросът ми към господин полковника специално е: какво му е мнението за бъдещите сондажи в Панагюрище и в други области на страната, в които канадска фирма ще бучи и ще търси злато? И защо? Много ми е интересно. Това касае не само София, ми касае цяла България. Интересно ми е защо политиците, анализаторите не дават гласност на тази тема, а тя е много, много важна за, за хората. И другото, което е, да, непрекъснато се говори за природните богатства са собствеността на държавата. Не знам какво. На това не се обръща никакво внимание. Много ви благодаря и хубав ден. Благодаря ви. Госпожата е изключително права. Вие знаете, че това е тема от много години. Много политически партии са поставили и в парламента, и насякъде. Проблема там е, че когато са подписани договорите, те са убийствени за България, ако ги прекратиме. Тоест, неустойките ще бъдат много повече от това, което даваме като природни ресурси. Трябва да се види кой ги е подписал и да носи отговорност. Като с американските марици. Ами сигурно е така. За тях много не съм запознат как стоят нещата, но за другото съм запознат. Но вероятно и там е същия заробваш договор. Говорихме за... Пак имаме зрител, нека го чуем най-напред. Да. Добър ден. Добър ден. Преди малко се обадих, когато беше Владо Бериано при вас. Докато не ликвидираме тая партия, няма управление в България, защото те продължават да се управляват. Погледнете президентите, два президента, два мандата, той са 20 години. Колко години сме в демокрация? 30 и няколко. Фактически повечето от времето се управлява от президент на БСП, на БКП. Хайде да ги кажа пак БКП. Безкрупулни криминални престъпници. Това са криминалните престъпници на, на България. Те организираха тия грабежи, които извършиха в България. Все пак, те направиха все така, пак, че не сте прав. България е парламентарна мафията. Република. Вие обвинявате президентите. Да, може да, да имат... Да, и президентите и всичко в България. Излучихме в предаването във времето Кавалджиев, вице-президент по времето на Петър Стоянов, който първи заговори за корупция по високите етажи, който обвини и каза, че трябва да се сложи прът в колелата на корупцията, иначе държавата ще загине. Един почтен човек. Правителствата бяха на различни политически сили. Процеса за разграбването е споделено участие. Такова, каквото пледира сега да има при съставянето на правителство в сегашния парламент, да видим какво ще стане. Имате ли очакване, че нещо с третия мандат ще стане? Много малки. Може би не повече от 5 до 10%, които даже са големи проценти, но има шанс нещо да стане все пак. Иначе ще се получи същата картина. Да. Няма нови играчи, няма да, нови няма лидери. Да има, няма да има никаква промяна според мен и на октомври изборите, и на последващите и така. Ще бъдем в един омагьосан кръг поне 2-3 години. Имаме пак зрител. Заповядайте. В ефир сте. Ало? Да. Предполагам, чувате. Здравейте. Здравейте. Здравейте, казвам се Емил от София. Във връзка с всичко това, което каза госта ви, аз много се радвам на такива гости. Искам да попитам. Естествено, не чакам отговор, но и от вас не чакам отговор. Въпрос е мащабен. Защо никой никога не посегна
да разясни на вече абсолютното неграмотно и съсипано на общество от малцинства и от натурални българи причината за възродителния процес. Няма нищо без причина. Няма такова хрумване, няма такива неща, които просто са решил някой и така нататък. Министерски съвет или да няма малцинства в България повече. Това нещо виждам, че се премълчава толкова умишлено. Това се къта, покрито, заключено, скрито. Всички тези хора от доктора до Ган, до които може, до които не може, не може повече да се спекулира на тая тема. Защото това може би ще затвори хиляди усти, но пък Господ знае какво ще ни навреди, след като тук тлее нещо, което не трябва да се пуска такава информация, като например, дали нямаше да стане същото като с Югославия. Или нещо още по-лошо. Не направо се говори за великия план Ислямска дъга на ЦРУ. Някак си трябва да четеме, трябва да свързваме нещата, трябва да мислим по въпроса. Съжалявам, че интелект не се допуска нарочно да бъде развиван в някои така части на България. Но според мен има подобни причини, поради които някъде нещо направи, нали, дали е хуманно или не, това е друг въпрос, но някой трябва да разясни и това нещо. Защото разпачатосаха една федеративна република, наша съседка, която, нали, образно казано, пиеше и ядеше, там нямаше проблеми. Създадаха ужаси, ужаси създадаха. Нашите приятели през 10 000 км се намесиха отново тук, а те са ни в момента братия. Аз така намирам нещата, дет се вика, недопустимо е, разкривайте истини, не вие. Не, трябва просто доктрина да има такава някъде, нещо трябва да смачка всичко това, което е било адски план. Адски план, който Господ знае какво ще остане с България поради бъркането на Балканите, поради много смесени по вероизповедания на живеещи мирно хора и разпърчетосване по възможност на Варшавски договори, може би посягане по този начин на силна Русия тогава, 80-те години. Това са си уния неща, за които аз не мога да коментирам дори. Но нещо има, което да, според мен е... На колко години сте? По гласа сте млад човек. Не, 56 години. Сега съм роден 68 година. Да, пак млад човек с много въпроси. Има една малка книжка на Ахмед Доган, 20 годишна. Не знам дали сте я чели. Там има част на отговорите. Потърсете я. Аз ще потърся, но аз мисля, че някак си... Чух Пески на едно събиране преди месеци беше на някаква чешма. Не помня името и знакова е явно за това нещо някъде изкърджали. Като казва, брати и сестри, то бива, но това е недопустимо. Нали? Смятам, че според мен нещо се случва. Благодаря. Благодаря за вашето мнение. Разбрахме тревогата ви. Казахте, че не чакате отговор от нас. Да, въпросът е сериозен и не бива да се заиграва с него. Това мога да кажа. Мога ли да допълна нещо? Да. Днес излезе една моя статия в списание Национална сигурност за точно така наречения възродителен процес и дали съпротивата на българите мюсюлмани е била съпротива срещу преименуването или е било наченки на тероризъм. Нали, ако иска господина, нека чупне списанието, ще намери статията, а по този повод с края на септември... Какъв е вашия отговор? Наченки на тероризъм или... Ще ви кажа, края на септември ще излезе книгата ми и в него отговора ще го има. В момента съм още процес на изследване. Благодаря, ще ни предоставите да разговаряме по нея. Още един зрител, последен пускаме. Да, заповядайте. Добър ден. Извинявайте, искам да попитам вашия гост какво да правим, когато се очаква да излезем на свободния пазар на ток на битовите потребители и според енергиен експерт сметките ни ще станат над 1000 лева на месец през зимния период. Как да постъпим, за да не се случи това нещо и да живеем само по-нормално? Да ви успокоя, парламента отложи
битовите потребители на свободния пазар с една година. Ама точно, ама той е много към малко. 26-та, към 26-та година това. Ама това е много малко. То наближава, разбирате ли, 26-та? Ами, протестирайте, госпожо. Ние сме се превърнали в стадо овце. Да, трябва да, да излезем и да си защитим правата. Това е. Много ви благодаря. Няма точно нищо. Така. Много благодаря. Казахте стадо овце. Срещу кое да се протестира? Според експлоатирането на подземните изкопаеми? Срещу всичко. Според бездействието на военна полиция и... Не, военна полиция е една малка брънка от всичките това нещо. Значи, големия бич според мен, проблема, който е в България, който съсипа държавността и ни превърна в територия, се нарича корупция. Ако не спрем корупцията, ще потъваме все повече и повече. Как се спира корупцията? С закони, с политическо желание. А ако не го изпълнат политиците, да излезем и да ги пометем. Какво ни пречи? Върховенството на закона, Конституционния съд отмени възможни промени в съдебната система. Да, отмени. Точно за борбата с корупцията. Но защо отмени? Защото Конституционния съд, как се назначават съдиите? По кворум. Кворум на ГЕРБ, кворум на ДПС, кворум на президента. Аз да попитам ние народа къде сме в този кворум? Като че ли никъде? Едно изречение оптимистично накрая, защото се понагнети обстановката. Знаете ли, вярвам в здравия разум, вярвам така в младите хора и се надявам много скоро да вземем нещата в свои ръце и да променим всичко. Защото ако така продължаваме, ще загинем. Вие не подхванахме една друга страшно проблемна тема. Демографската криза. Ще имаме възможност за предаване. Не почива България 24 в дятото. Благодаря. Благодаря, доктор Пейчев, за днешното гостуване. Благодаря за това, че казахте, че очакванията са към младите, които трябва да възстанат като позиция, като мислене, като участие в избори, за да подредим живота си. До нови срещи, благодаря, уважаеми зрители.